Кетото никога не е било, няма да бъде и не е в момента дори диета за отслабване. Калорийният дефицит бил най-голямата диета на добро утро. Не мога да повярвам. Вследствие на обработване на храната ние образуваме кетони, които тялото използва за енергия. Всеки един орган, мускули, мозък, полови органи, може да гори и кетони и въглехидрат. Десетки години се твърдеше, че като пиеш много протеин, ще си повредиш бъбреци. Сега всеки знае, че не е така. Но никой от тия, които говорят, не си дава сметка, че броколи, карфиол, брукселски зеле, това в природата къде е? То го няма. Това е създадено от човек. Аз съм на кето и супер много ми се яде дюнер. Моля ли се направи кето дюнер? Бургер мога ти направи много по-хубав, отколкото заведение, може да опиташ. В момента аз като влеза в Lidl, все едно ти да влезеш в бриколаж. Аз ядене не виждам. За да вкараш в мускула белтъка. Ключа е въглехидрата. Без въглехидрат много трудно мога вкараш белтъка. Влиза, бе. Голямото плашило, че като ядеш повече протеин, той ще стане на въглехидрат. Такова нещо няма. Аз искам да намерите един човек, който да е на 50 и да няма травми заболявания без да е тренирал. Не се плаша от тежести в никакъв случай. Как се хранят хората? Каква е най-често срещаната грешка? Ако не можеш да го прочетеш гладко, не го яш. Здравейте, драги братеинчета и братеинки, добре дошли в подкаста на Next Level и Premium Fitness Flies на Протеин. Днес до мен седи интелигентната половинка от нас двамата, човека, който помни да ходи на снимките на подкаста, нашия спортен менеджер, любимия на всички, Ангел Карайванов. А до мен стои по-забавната част и по-несериозната част от нашата дуо, но и единственият човек, който му отива повече шапки от мен самия, Самер Маки. Забравяй да добавиш по-красивата половина. Не, това не съм съгласен. Съвсем. Има пък по-красива част от нас двамата тук, така че оставам на теб да представиш нашите гости. Днес на гости са ни Диана Накова и Ивайло Владов. Здравейте. Днес ще си поговорим малко за кетото, но първо трябва да започнем, разбира се, с напитката, която ще пием. Която на първо време не искаха да ни дадат, затова сме се скрили тук. Да. На първо време ще пиеме и вода. С водата ще пиеме БЦА. Танчето, нашето момиче на късмета, ни го разби. В момента тя не искаше да си подаде ръката в кадър, тъй като след последния подкаст прекалено много мъже са и писали. Ще да помоля да продължиш нататъка, но въпреки всичко, тя участва с нас. Днеска пиеме БЦА, но не за това ще си говориме, но БЦА-то пък е без никакви въглехидрати. И има защо, защото нашите гости всъщност са, не бих казал врагове, разбира се, но са хора, които оставят на по-заден план въглехидратите в храната си и малко по-нататък ще разбереме защо и каква е причината. На здраве сега. Здраве. Нашия подкаст е пак се казва на Протеин, защото всеки път си пиваме. Здраве. Си пиваме по нещо, за да може да не тръгне приказката по-лесно. Тогава и аз да извадя нещо без въглехидрати. Добре, хайде. Напълно съгласна. С минимално количество въглехидрати. Заповядай. Много супер. За всеки има, нали? Да. Носи се само за мен. Само внимателно. Да. Вече колегите от апаратната искат и те лимонада, ще им оставим и на тях едно пенче. Да. Аз ще пия от на Ангел. Лимонада. Да, и тук няма въглехидрати. Като може да си поделите едно подаръче. Много благодаря. Много благодаря. Им показвай на публиката за нас. Това са паражоли. Да, и сланина. Не, може по някое време да го извадим. Домашно. Ще извадим да разгледаме какво са ни дали, но да първо да се представят тия хора. Кои сте вие? Иво, да започнем с тебе. Ви поканили. Кой е Ивайло Владов? Ивайло Владов е човек, който дълго години се храни ниско въглехидратно. Бил съм навсякъде преди, говоря, нали, протеиново, културистично тип хранене, високо въглехидратно и така нататък. Тренирал съм за мускули, за маса, за тип културистично. Хранил съм за така, както са ми казвали тогава. Нали, говоря още преди близо 30 години. Там то нямаше много източници, вестник, мускули, фитнес и така нататък. Нали, с това нещо съм израсъл. И живота по някакъв начин ме е принудил да потърся някаква алтернатива, защото не се развиха добре нещата. Нали, това, ако има интерес, мога да го обясня и по-нататък или пък сега. Как съм стигнал до кетото, въобще откъде съм тръгнал, какво съм направил.
И реално И кето, за така тези, които нататък. не знаят какво е това, кето е хранене с минимално количество въглехидрат. Или дори без. Принципно това всичко го знаят, обаче почти никой не знае какво е кето. Нали, всички знаят, като питаш кето и те ще кажат, да, това не ядеш въглехидрати, нали, масово хората казват, аз ям повече месо, салата и си слагам повече зехтин в салата, значи това е кето. Нали, който да попиташ, той това ще каже, но това не е кето. Това няма нищо общо с кето храненето. Колкото е популярно, толкова е силно неразбрано и за това, нали, има хора, които казват, вау, нали, ние сме тук за да покажем кетото, нали, колко супер е за нас. Има хора, които казват, това кето ми разказа играта, то не става, то не може, то на мен не ми понася, защото аз съм различен. Да. Бъмп ефекта, не мога да мисля. Колко да сме различни, нали, имаме еднакви черни дробове, бъбреци, сърца и така нататък. Колко път да сме различни, хормони и така, но нали, в процеса на разговор, надявам се. Със сигурност. Ще стигнем до истината. Коя е Диана Накова? Диана Накова, за разлика от него, не се храни здравословно през по-голямата част от живота си, но здравословни проблеми ме накараха да започна да се храня като него, които успях да излекувам. В 20-те си години аз не можех да кача стълбите без да се задъхам. В смисъл, наистина не бях добре. И започнах да се храня ниско въглехидратно покрай него, в последствие и кето. Да, от 8 години. Браво. И вие всъщност сте основатели, Кето, БГ? keto-bg.com. По едно време решихме, че имаме какво да кажем. Нали, оставихме там всичко, с което се занимахме, нещо съвсем различно. Аз цял живот съм работил да помагам да се продават някакви неща, които изобщо нито съм ги купувал, нито съм ги ял, нито съм ги пил. Работим с всичките големи компании, които са сетите от А до Я. Но в един момент в селф сферата, продавал си неща? Не, по-скоро отзад. Менеджмента. Консултации, такива пазарни, проучвания и така нататък. Нали, кое, защо се продава, как да се продава повече. Сега куриозното е, че нали, не ми се отдава много, когато аз трябва да направя за себе си, но това съм работил, но реших, нали, че крайно време е вече нали, да вземем се занимаваме с нещо, което наистина разбираме и... И вие със сигурност оставяте една следа, която е добра, здравословна. Надявам се. Променя животите, както разбирам. Да, точно това е, че доста хора сме помогнали. Така се чувстваш успял определено. Когато си оставил някаква следа и си помогнал на някого. Ние всички на тази маса всъщност сме с тази идея. Самия подкаст е в тази насока да помагаме на хората да даваме малко повече светлина в така уж много осветените улици, ама от грешни прожектори. За да им гледна точка. Да. Затова е важно да обясните и на нас, и на зрителите, и на слушателите ни какво е кето режим. Може да използвате 5 думи. Да, иначе. Значи кето храненето, както казах в началото, всеки знае, че ядеш това, не ядеш онова. Ако ядеш нещо, на кое или пиеш нещо, на което пише, примерно тук на тая лимонада никъде не пише кето. Защото искахме вече да избягаме, защото хората едва ли не вече ги е страх от кето, понеже той бил на кето и не знам какво му станало, он бил на кето и не знам какво му станало. И просто криво разбрано. Те знаят, че това не трябва да ядеш, може да ядеш онова. И край. С това се изчерпва кето. Но кетото е много по-различно от това, от гледна точка такава, че първото и абсолютно задължително условие, за да бъдеш на кето, е да спазваш хранителната пирамида на кето. Тоест, така както имаме нормалната хранителна пирамида, която е нали, въглехидрати, протеини и така нататък, за нормалното хранене, с което се хранят повечето хора, и при кето има хранителна пирамида, която е много строго поотредена. Е изключително важно да се спазва. Не е само да видиш нещо, на което пише кето и да го изядеш, не е само да не ядеш картофи, хляб и не знам какво. Защото целият процес, т.е. кетозата, и нали казват, аз съм в кетоза. И какво като си в кетоза? Ако ти не си закусвал тая сутрин, до вечера си в кетоза. И това какво прави на кето? Не. Ти го правиш някакъв прозорец, не го правиш. Да, няма значение. Дори и константно да си в кетоза, ако ядеш само протеин, пак ще бъдеш в кетоза. Ама това кето хранене ли е? Не. Ако ядеш много малко въглехидрати, изключително малко, примерно, ако ядеш днеска 300 калории, само въглехидрат, пак ще си в кетоза. Това кето ли е? Отново не. Хранителната пирамида е абсолютната основа на кето храненето да се спазва. После
съответно калорийния прием. Тоест, калорийния прием трябва да бъде или лек дефицит, или баланс, или лек излишък, ако искаш да качваш килограми, но не да ядеш 1000 калории, когато са ти нужни 2 и нещо и да викаш аз съм на кето и затова отслабна, ти отслабваш заради калорийния дефицит. Гладуването. И кетото никога не е било, няма да бъде и не е в момента дори диета за отслабване. Тоест ти няма да отслабнеш никога повече за това, че си на кето, сравнено с което и да е било друго хранене. Ти ще отслабнеш за това, защото си на калориен дефицит. Те това го откриха 21 век. Нали? Аз ако се върна да попитам при 200 години баба ми, тя ще ми каже, че като не ям, ще отслабвам. Но в 21 век това е огромна новина. Той има групи, които от вчера до днеска станаха по 500 000 човека в България. Калорийният дефицит бил най-голямата диета ми. Добро утро. Не мога да повярвам. Шок, невероятно факт, шок, ужас. Мържен си. Но това е А какво е кетоза тогава, извинявай, ще прекъсна? Кетозата е състоянието, в което значи то има две гледни точки. Някои казват, че нали, когато имаш много кетони в урината, други казват, че когато ги изгаряш за енергия. Какво е кетон? Айде така да почнем. Когато това е по най-лаишки начин ще го обясня. Продукт, който има 3 вида кетони, няма да боравим сложни думи и така нататък. 3 вида кетони, които изобилстват в кръвта, тялото ти се научава по някое време да ги използва за енергия и започва да ги използва не с предимство пред въглехидратите, да винаги с предимство, защото тялото гледа се отърве бързо от тях, защото можеш да имаш много кетони в кръвта, но не можеш да имаш много въглехидрати в кръвта. За това, че тялото винаги работи първо въглехидратите, но когато си задвижен, нали, имаш достатъчно кетони, когато си достатъчно добре да ги адаптираш и не само кетони, в по-добра степен на адаптация, когато си вече започваш да гориш свободни масни киселини директно, което е вече нали, още по-голямо предимство, така че когато кетоните в кръвта ти изобилстват и можеш да ги използваш за енергия, тогава казваме, че си в кетоза. Но не кетозата е целта на кетохраненето като самоцел. По-важното нещо е масната адаптация, т.е. ти да можеш да гориш кетони, свободни масни киселини по всяко време от собствените, които разграждаш, от тези, които приемаш с храната и така нататък, и по този начин постигваш и една метаболитна гъвкавост. Тоест ти, ако ти сега изядеш, примерно аз съм пил сутринта кафе с MCT, ако ти го изпиеш, това MCT, то ще изгориш някаква част, но няма кой знае каква полза. Но пък аз го изгарам за енергия и ако взема въглехидрати, примерно ако изпия нещо въглехидратно или изям нещо въглехидратно, мога да изгоря и въглехидрата. Тоест аз работя на 2 горива, нали, бензин и газ. Добре, аз пак ще прекъсна, защото съм сигурен, че хората малко трудно осмислят това, което казваш. Кетон храната ли е всъщност или кетон е това, което помага да изгориш? Не, това е енергията. Представи си го аналог на захарта в кръвта. Точка. Това е енергоизточника, който е като готов елемент, който тялото се храни с него, нали така? Той не е готов, той се произвежда от черния дроб, от храната, нали, от мазнините или пък от тези, които ги разграждаш собствени. Точка. Последствие на обработване на храната ние образуваме кетони, които тялото използва за енергия. И реално погледнато ние с тези кетони се в последствие захранваме, за да имаме пауър за всичко. Всеки един орган, мускули, мозък, полови органи и така нататък, всичко, което се нуждае от енергия, може да гори и кетони, и въглехидрати. Тоест, това са двата различни вида гориво. Да, има спор, нали, кое тялото предпочита, сега дали предпочита въглехидрата или го гори, защото той просто не може да остане там в кръвта. Нали, въпрос на виждане, на проучване и така нататък, но кое е яйцето или кокошката, не искам да твърдя, нали, че... Въпросът беше да хвърлим яснота на това, че реално погледнато или се храниш на кетон, който идва от изгарянето на мазнините, или на въглехидрат, са двата основни, като разбира се, може да бъде и смесено. Защото хората това не го разбират. Те знаят кетоза, кетон и до там някъде остава неразбрано. Смесено не може да бъде дълго време, защото ако дълго време, нали, ти си адаптиран, ако дълго време ползваш и тази метаболитна гъвкавост и продължаваш да ядеш въглехидрати в по-големи количества, не, то просто започва да потиска масната адаптация и вече не си толкова добър. Някои спортисти го използват, те наскоро 3-4-5 години вече го откриха в тия ендуранс спортовете, че тази метаболитна гъвкавост ти дава, даже има рекорд на ултрамаратон, на кето и така нататък, че тази метаболитна гъвкавост ти дава едно много голямо предимство в тия нискоинтензивните спортове. Диана сподели, че тя от 8 години на кето. Ти от колко години си на кето, Иво?
На кето стриктно и аз съм от 8 години, иначе ниско въглехидратно ще станат 20 и нагоре, може би. Но то нямаше тия знания, нали? Тогава сме правили страшни глупости, нали? Аз съм си вярвал, че нещо правя, то един път стане, един път не стане, но аз бях принуден по чисто медицински причини, защото нещата бяха зле. Ама много зле на 20 и няколко години. Не, то реално погледнато повечето болести в днешно време идват от захари. То е ясно. Въпросът е доколко и повечето хора, защото това си викат, аз без захари мозъка ми не може да работи. Нали? Това е моята днеска гледна точка, защото Бях хипотетично... пристрастена към захарта. Да, ти си имал. Я разкажи, да, всъщност ти по какъв път, откъде дойде, за да стигнеш реално, в смисъл тип на хранене, да стигнеш до това. Мисъл, ако разбира се, нямаш път да споделиш. Той ще ви каже как си криех шоколади под леглото. Много бях пристрастена към захарта, наистина. Значи, не ще може. си позволя да го кажа след това обед, си била наркоманка на темата захар. Да. Добре. Съответно... Ма не шоколади, кашони. Кашони, да. Кашон, човек е такъв. Да. Мисля, сега да са тия големите... Не разкривай толкова. Кашон майка ми работеше в Испания, тогава пътуваше, нали, с автобусите и носеше шоколади. Кашон. Да. Само за Диана. И този кашон в един момент го отваря и е свършил. Да, това свършваше за... Да. А ти само на това ли се храниш? Аз имах едно гадже много назад във времето, тя сваляше безумно много килограми с бита сметана. Буквално едеш по 2-3 флакончета на ден. Общо взето на шоколади си живеех, да. Факт. Бях слаба, нали. Сега толкова фит никога не съм била колкото сега, но бях слаба. Но здравословно бях много зле. Ето, със сигурност. Да. Ти ако си била наистина физически никога не бях тренирала. Но това, което, нали, окончателно, имах пропускливи черва от глутена. Каквото хапнеш да минава директно? Беше страшно болка всичко. И съответно започнах, нали, изключих глутена, те се оправиха след 6 месеца и после започнах да се храня и кето и от тогава не бих го спряла, защото има страшно много позитиви за какво се сетиш. Което аз съм имала проблеми. Имала съм проблеми с зъбите, примерно. Не съм посещавала зъболекар от много. Лошо, не им беше приятно. Лошо за теб. Интересно. Добре. Следващия въпрос, който ще задавате. Глутена. Има ли захари, които изключват глутена, въглехидрати? Има. Да, факт. Просто казвам, кое на мен... Ти си махнала глутена, успоредно с захарите? Не, само глутена. Остава се въглехидрати, но без глутен. Тогава. Само глутена махнах, излекувах го. Тези пропускливи черва. След това, като съм пробвала да ям глутен, нямала съм абсолютно никакви проблеми. Но не си прекалявала. Един въпрос е интересен. В този период ли роди? Да, първата ми бременност. Защото жена имаше лактозна непоносимост. Преди първото си раждане, точно. Роди и после се излекува от това. По време на кърменето, да, точно тогава се случи. Да, интересно е, смятай как се пренаредят хормоните при една бременност, как може да се излекуваш. Да, не знам какво точно тогава се случи. Аз ходих на лекар, казваха нищо ти няма, според изследвания. Ти си ги застъпила реално бременността с това спиране на... Да. Тя имаше някакви болки, които не може да яде, просто не може да се нахрани нормално. На всяко ядене болка в стомах. А то диагностизирано ли беше тип колит или нещо друго язва или не? Ами не, казваха ми, че нищо ми няма. Аз последствие разбрах, че в България всъщност изследвания за такива пропускливи черва тогава нямаше точно такава диагностика. И аз си го реших. Аз си се диагностицирах. Съответно се оправи точно това, като го спрях за известно време. Яко. А кетото ли ви събра? Не. Ние сме заедно от 19 години ще станат. А ти си била преди това опозиция? Да. Тоест, Даже аз го покварявах с тия шоколади. Аз съм изял много захар. Аз съм изял цялата захар на света, значи ти понеже си зъболекар, нали? На мен преди бала ми извадиха 2 кътни зъба. Мен зъбите ми бяха тотал ще там. Разбираш ли, аз само 2 метра да мина и почва кариес. Спях при зъболекара. Това не е. Ли сега нямаш проблеми с зъбите? Абсолютно никакви проблеми. Нали, извинявай към това. Но 15, 16, 20, кога ми вадиха мадрец преди
15 години и нагоре не съм стъпил на заболекар и Значи- няма ми нужда. Значи Но- истина, но е че чук и хубаво. пук идват само когато има захар, така ли? За пред децата, да. Да. На практика има изследвания, които се опитват да докажат, че повечето хора, които са на кето диета, нали, имат по-здраво с зъби. А това, което се наблюдава е, че имат по-лесно се натрупва зъбен камък, който е под венеца. Тоест той не може да се види не може да се види без... Не, аз не съм срещу кетото, да. Шегувам се. Но по-скоро това е единственото нещо, нали, което просто регулярно почистване на зъбния Това камък. само съм Искам да ти правила, но препоръчам това не е една нещо. книга като на стоматолог на доктор Вестън Прайс. Тя е точно за здравето на зъбите, за нали, назад племената, които живеят както такова. Тя е един от най-старите трудове. Той е канадец, още от 100 години назад някъде е книгата. Намерия има я в... Ще си я запиша, после ще те попитам пак, за да си я запиша. Това е уникално четиво по отношение здравето на зъбите. Нали, имаш го на запис. може би първият такъв по-всеобхватен труд, който обвързва храненето с зъбния статус. И едно от първите неща, които съм прочел, защото на времето за кето и за нисковъглехидратни не се говореше. Нали? Той не е някакъв такъв сектант кето или нещо такова. Въобще не говори за кето. И за кето той просто отива, намира едно племе, което живее като преди 1000 години и вижда какви са му зъбите и какво яде и прави някакви изводи. Много е интересно. Особено месоядните племена, месоядните животни, те не правят кариеси. Така твърди и той, нали, Да. аз да не давам мнения, просто нали, соча някакъв източник, който на мен много ми хареса още от време, но като нали, сбор от разни факти, които човека лично ги е видял. Но, нали, в страни от зъбите, кетото не ви е събрало, но ви е подсилило. Да. И като връзка, и като организъм. Да, Аз искам обаче... много неща сме минали заедно. Общо взето и работим заедно, което е може би най-голямото изпитание за една връзка. Мисля, че да, това е най-трудното нещо, през което сме минавали. Да, защото нямате паралели, в които да разделяте. Много е трудно да ежедневието работим си. заедно, да. Трудно е, но от друга гледна точка е добре, защото няма да филтрираш и да спестиш нищо на човека Да, от среща. да. Докато понякога това е проблем в едни Създава работни доста взаимоотношения. конфликти, да. Но браво. Да, в крайна сметка, наистина, ще си по-дипломатична. Щом сте оцеляли след 2 деца и толкова общ бизнес, някакво ви бутне. Ние през много други неща сме оцеляли, ако вземем да ги говорим. Да. Добре, аз искам да те върна още малко в тази сфера, после ще поговорим извън... Не, ние също се въртим около кето, но какво представлява пирамидата на кетозата? Значи пирамидата на първо място долу са месата и мазните. Основата ли е това? Животинските мазнини, това е основата. Добре. Животинските мазнини, защото напоследък също, нали, колкото има такива кето, как да ги кажа, гурута и не знам какви, всеки си има някаква собствена идея за кето. Ние говорим единствено, ние не сме измислили с нея кетото. Абсолютно нищо не сме измислили. Това е, което се знае от десетки, стотици години назад, не са стотици, 100 да кажем и малко. Това ние просто го синтезираме и го повтаряме. Няма такова кето, пълнакова, не, аз съм на такова кето, ти си на онакова кето, веганско кето и така нататък. Няма такива. Нали, съжалявам, може да се направи някакво веганско кето меню, което да е горе-долу, нали, да става, да не е лошо, но не е в истинския смисъл на думата кето. Значи в основата са месата, мазните, нали, животинските мазнини и органните меса, черен дроб и така нататък, и яйца също. А не соята. Не, в никой случай, нали, отгоре вече пирамидата се стеснява, идват и зеленчуците. В интерес на истината, нали, зеленчуците, нали, колкото и да звучи тук за много зрители, предполагам, нали, зле, може и да се пропуснат. Ако толкова не искаш, нали, не ти на мен не ми понасят зеленчуци, аз фибри ям ли, не ми е готино, нали, подуваме се корема, дори, нали, чисти такива нисковъглехидратни, пък и високовъглехидратни, каквото съм ял, от фибрите не са моето. Както и да ям, но в ограничени количества. По-нататък вече идват сирена, кашкавали, млека и така нататък, които са в много по-ограничени Органите количества. меса. Органите са в основата, Да. казах. Ако нямаш подагра. Дори и тогава, нали, не мисля, че подаграта се причинява от много протеин. Както, нали, десетки години се твърдеше, че като пиеш много протеин, ще си повредиш бъбреци. Сега всеки знае, че не е така. Не е така. Същото и за подаграта. Съвсем други са причините.
После идват нали, млечните, които са вече много по-ограничени и на върха на пирамидата са плочета, които са такива берита и ядки. Това е. Целта на тая пирамида е, нали, в основата ти имаш основата умерено количество протеин и за протеина мога да обясня, защото повечето хора казват, че протеина при кето не бил достатъчен. Имаш умерено количество протеин, имаш обилно количество животински мазнини с предимство. После, ако искаш, имаш някакви фибри там, минерали, ако вярваш, че нали, един домат, кой знае колко минерали и такива неща има, защото нали, всеки може да провери какво има в домата, какво има в дроба, какво има в яйцето. Нали, да си направи сметка откъде идват микронутриентите. После вече имаш ограничените млечни, защото нали, по възможност и желателно е да бъдат зрели, нали, добри, качествени и така нататък, но в ограничени количества поради различните там възпалителни ефекти, които идват с голямата консумация на млечни продукти, което е основната грешка на камара хора, които ядат са на кето и 90% от протеина къшкавалите идват млечни. Да. Не става. Не е така. И най-накрая вече идват нали, беритата и ядките. Беритата е естествено заради въглехидрати, защото те дори да са нарицателно за ниско въглехидрати, те пак си 9-10 грама, като изпукаш днеска 200 грама боровинки, ти си готов, нямаш повече въглехидрат да ядеш коски, да си стриктен. И накрая идват ядките заради антинутриентите в тях, затова са в малко количество, въпреки че имат нали, мазнини и така нататък, но антинутриентите в тях не са най-доброто, което можеш да получиш от кетото, нали, да си набавиш някакви значителни калории, затова са на върха. Но като същество, кето е едно, т.е. голямата полза от кето идва от противовъзпалителния му ефект. Тоест ти не приемаш нищо, което има възпалителен ефект върху тялото. Нали, говори се, че трябва да ядеш броколи, карфиоли и така нататък, защото иначе няма да си здрав, нали, няма да имаш фибри, няма да имаш минерали и така нататък. Но никой от тия, които го говорят, не си дава сметка, че броколи, карфиол, брукселски зеле, това в природата къде е? То го няма. Това е създадено от човек. Броколи диви не можеш да си набереш. Карфиол няма. Кел, нали, дето е супер, нали, то е емблемата на здравословното нещо. Кел природата няма. Това е един вид някакво диво зеле, което са култивирали стотици хиляди години, не знам колко назад, за да се получи това, което знаем днеска, че е незаменимо за здравето ни. Докато месото, яйцата, млякото, те са ни ядките, са ни били спътници. Нали? И хората са изключително притеснени. Аз днеска почвам кето, трябва да ида да се изследвам, нали, да не ми стане нещо. Бе, ти до вчера си ял баници и вафли и не се изследва. Обаче днеска, понеже закусваш яйца, сирене, кашкавалче, малко домат и олеле, да не ми стане нещо. Какво ти стане? Как е малко сега? Добре, домата не е ли плод? Плод е, той има много такива, които, примерно, тиквата също плод някакъв. Няма ли захари в домата? Има, но са допустими, нали, 20 на грама някои смятат, че и 50 за нас нали, придържаме се към класическото кето хранене, 20 грама усвоими въглехидрати, т.е. дали захари, дали друг тип усвоими въглехидрати са максимума. Фибрите са до 5% от общите калории и това е. Останалото е мазнини и протеин. Като първо изчисляваме протеина, нали, те, които казват, че при протеина при кетото не стигал. Както при всяка една друга диета, нали, като схраниш културистично и така нататък, не бил достатъчно. Основното е протеин, как така не е достатъчно? Не, кето е умерено протеиново хранене, но основната много хора, нали, го критикуват за това, че нямаш при кето достатъчно протеин, което не е така, защото, нали, независимо дали си на кето, дали си на такава културистична диета, ти първо си изчисляваш протеина. По същия начин, по който изчисляваш протеина за всяка една културистична диета, си изчисляваш и при кето. Тоест, ако не си особено активен, там ще се паднат примерно 0,8 грама на килограм тегло до 1,6, може вече, ако много тренираш, много си активен, имаш много висока активна маса, тогава може да стигнеш до 1,8. Над това вече, нали, пак преди години се взимаше 2,5 някакви такива грама на килограм. Сега вече мисля, че почти никой не яде такива огромни количества протеин. Знае се, че над 1,8 най-вероятно вече няма никаква полза. Достатъчно много изследвания в последните 2-3 години. Да, ама точно това вчера говорихме с предходния гост, че аз не бях тук. От 2020... изпуснал се, ама ще си го гледаш. От 2024 някакво изследване на
най-голямата здравна... Ще изложа коя е абревиатурата, не искам да казвам да не греша. Са казали, че ако нали, статуктово беше до 40 грама протеин да се усвояват добре, сега до 100 грама напълно усвояеми са на едно хранене. Абсолютно, да. Това не е спор. Аз никога нали, не съм се хранил, т.е. хранех се на времето културистично там по 16 пъти на ден, че да мога да го усвоя. Сега в момента аз мога да седна, изяждам там 3200-3400 калории, колкото съм, изяждам ги наведнъж вечерта, 1 час преди да легна, лягам и заспивам. Нямам абсолютно никакъв проблем. Пресата си ми е тук, ако да съм на 50 години. Никакви грижи. Нали? Това кога си го изял, какво значение има? 1000 калории са 1000 калории и днеска сутринта и вечерта и през нощта те са си пак 1000. Те няма станат 500, ако ги изям. Има и един друг момент обаче, за който хората изобщо не говорят. И аз също аз разбрах за него след като имах преди 2-3 години здравословни проблеми, е качеството на дъвчене. Не знам ли някой... Аз поддържах постоянно хронично възпаление на червото, защото съм лаком и искам да изям всичко за... Точно. Искам да изям всичко сега веднага за... Не дъвча достатъчно. И всъщност трябваше на 30 години да се науча да дъвча. Така че... Нали, аз продължавам да имам този проблем с дъвче. Аз май дъвча доста достатъчно. Това е супер. Но искам да тласна и разговора на друга посока. Добре, примерно аз съм на кето и супер много ми се яде дюнер. Моля ли се направя кето дюнер? А вие имате ли някакви храни, които ви се хапват и просто искате да... Нали, когато започне да ви се яде нещо, ето, например, дюнера, как може да се направи, примерно, един дюнер кето? Питката просто е кето. Правиш дотък. Котъч. Котъч, не, с хуск нещо. Има 1000 рецепти за такива питки. Ние на сайта тя е правила една камара, вече трябва да се намериш какво да замениш картофа. Да не говорим, че бургер мога ти направи много по-хубав, отколкото в заведение. Може да опиташ. Кога ще ходим от тях? Това е гаранция. Нямате ли си заведение? Нямаме си заведение. Готвим само тези неща, които произвеждаме. А много ли време отнема приготвянето? На храната ли? Да. Отнема си, да. Определено. Особено когато има такива глезоти. Да. Със сигурност, защото няма нищо готово, което просто да си го вземеш и да си го приготвиш. Отделно аз готвя и на децата всичката храна за училище, преди за детска градина и сложно е. А те кето ли се хранят? Не, но не се хранят с боклуци. То не е за боклуци. Никой не говори. Макар че не, и такива неща си позволяваме, защото просто гледат от другите, да. Наложи се в един момент, ние адски много дълго време удържахме фронта. Каката 2 години се е хранила кето, първите си 2 години. Да, тя беше на много стрикно кето, нали, дете, тя се роди малко по-рано, отколкото трябваше в най-опасното време, 8-я месец, който знаеш, че нали, по-зле от дори седмия. Тя беше, те никой не смеше да я скъпи, тя беше като кенчето. Пиленце. Да, и мен беше страх. Значи в момента, в който прояде това месо, това дете, той ядеше нали, жълтък, авокадо, малко, масло. И това и беше, нали, после месеца и така нататък. От момента, в който прояде, тя просто надмина всякакви стандарти за растеж. Говорят и, нали, там да имат таблички. В който прояде твърда храна. Твърда храна, не говорим за... въглехидрати не е яла 2-3 години, колко да знам. На втория рожден ден за първи път опита плод. Заради тортата, която й направих. И тя ще стане на 12 години тая година. До сега не се е налагало антибиотици, лекарства, нищо. Да ви живи и здраво. Да сте ви живи и здрави. Добре, а вие тотално тя... Сега как се храни? Яде ли въглехидрат? Не яде ли смисъл? Яде въглехидрат. Картофи и ориз, това е въглехидрата. Общо взето. А на училище, примерно, как сте сигурни, че не яде... Плодове. Как сте сигурни, че не яде шоколад или... Много е силен там социалния натиск, защото нали, даваме си сметка в един момент, че ние сме с тия деца примерно 2 часа на ден. Ти сутрин го видиш за малко, то е училище, после е занималния, не знам какво такова, идеш, вземеш го и то е под влиянието на този и на онзи. Беше много смешно нали, в целия клас, как тя не знае какво е Макдоналдс. Не, той моят дете не знае Макдоналдс, не е това идеята. Ама не, те се смяха и се наложи да отидем, за да знае, за да не е смешна. И това наложи някои промени. Беше, че каза, че не иска повече никога да го пробва. Опита и каза, това страшен буклук, аз как за какво да го ям. Добре, тя с кутийката с храната ли си ходи навсякъде? Да. Независимо къде, тя е с готова храна. Даже преди на рождени дни си носих и тортата.
Вече не го правя, но преди... Ние си бяхме известни с тортите, с всичкото, Да. с сандвичите на рождения ден и така нататък. Нали, това са някакви крайности, сега всеки си взима решения сам за себе си. Така, да. Такова ние сме се При нас се опитали отплатило. да ги тикнем по някакъв път, по който ние вървим и сме видяли, че има някаква полза в един момент, нали, когато детето вече само вземе да взима решения, ти няма как какво да му кажеш, искам да изям това, всички го ядат, аз какво да бъда, нали, да бъдем лоши родители. Опитваме се към витамини сега, ако и иска. минерали и така нататък. Няма ли някакви лишения за да изгражда сега? Ние сме готови организми за едно дете. Няма ли някаква нужда от неща? Минералите просто вадиш в Google най-добрите източници на витамини и минерали и виждаш какво е, къде идват плодовете, къде идват зеленчуците, къде седи яйцата, дроба, маслото Тя и без така нататък. яйца няма Това са деца, които ядат, нали, сутринта двете ядат 10 яйца. Нали, да не ти стане нещо, да не ти стане лошо, да такова, и да ги виж колко им е лошо. Нищо им няма. Добре. Много готино. По принцип, през последните, не знам, може би са, да не кажа, 8-9 години, майка ми яде почти изцяло кето. Не е хиперстриктна, но тя много обича, като й отида на гости, и тя каза да каже, направих ти любимото ядене и е кето. Много се гордее. Кето е. Много е доволна, да. Тя не може да си представи да си върне някои от навиците, които... То дори да не е стриктно кето, ако спазваш все пак в крайна сметка някакъв с малко здрав разум да се храниш. Ако щеш яш и хляб и картофи и ориз, нали, в някакво количество. Иво, за нея е важно да се знае, че е кето. Разбираш? Ти можеш да не го пропагандираш, но тя го пропагандира. Тя буквално е. Това е кето. Искам всички да знаят. Значи тя ще гледа този. Те според мен не го пропагандират, но просто са в момента обрани, за да не ги хейтнат. Нали? Да. 90% от хората не, така е, да. Аз не мога някой да... Как, нали, ще стане да това? тръгне да го променя. Значи ние сме дошли тук, застанали сме и казваме, това сме ние, това, нали, представляваме. Който му харесва, ми добре дошъл. Ако не му харесва сега, защо трябва да, нали, те убеждавам тебе, утре почни кето, ще бъдеш много по-добре. Ти си знаеш. Сега, ако ти харесва, нали, ако решиш, аз ще ти кажа как да пробваш, какво можеш да направиш. Пък... Към всичките ни зрители и слушатели, долу в коментарите критиките, бързо. Ще има със сигурност. На вас не ви ли се еди нещо, което е въглехидрат? Не ви ли се еди на вас плод, дори някакъв плод или хляб? Какво вие не е хляба? Значи представи си, нали, то може да се яде година, 2, 3, 5, 6. В момента аз като влеза в Lidl, все едно ти да влезеш в бриколаж. Аз ядене не виждам. Обръщам се, гледам, има две неща там за ядене. Прекус или няма. Спира да ти се еде, но това трябва много време, трябва много постоянно. Добре, какво ще кажете за опаковките, на които пише кето? Там по-добре да не говорим. Значи хората трябва да имат някаква информираност, като обърнат етикета, да прочитат и да видят, че всъщност не е кето. Но те хората виждат кето и това е достатъчно. Спирам. Край. Няма стандарт. Кето е. Няма. То не е хранителна претенция, нали, по отношение на закона на храните и всичките там наредби. Без захар, без добавена захар е хранителна претенция, която е много точно описана в закона какво може да бъде и какво не може. Това не означава, че, нали, всичко, на което пише без захар и без добавена захар, значи 90% са в нарушение на този. Нали. На това нещо не можем да пишем без добавена захар, примерно съвсем законно. Защото... То си пише, има 1% въглехидрати. Не само. Ние сме използвали плод, който има малко или много, колкото и да е малко, той има някаква послажаща сила. Не можеш да пишеш без добавена захар. При положение, че пише над 0,5%, което е над 0,5% въглехидрати не можеш да кажеш без захар. Това няма как законово. Нали, това е уредено от закона и малко или много се спазва. Нали, да кажем конфитюр от мармалад, който имаш само, да кажем, ягоди и нищо друго, или пък еритритол, който е инертен подсладител, да кажем кето, не може да кажеш, че е без добавена захар. Това не е закон, не е според наредбата. Защото ти използваш сладостта на ягодите, както и да е. Която си е захар, плодова, но да. За кето такова нещо няма. Аз мога да си произведа утре съвсем законно, взимам един пакет бяла захар от завода там, в къде беше Горна Оряховица или къде, пиша му кето захар и го продавам и никой не може да ми каже нищо. Така че това, че пише кето или не пише кето, да значи абсолютно нищо на този етап. Единствено и само е на съвестта на производителя и на разбирането на потребителя.
да реши какво да яде. Което 90% абсолютно не разбира. Аз имам една много любима тема, която съм защитавал в годините в насока кето. Хранене. И е хубаво в момента искам да сложим на масата да я обясните и вие още един път да изговориме. Тя е свързана с следното нещо. По принцип, за да вкараш в мускула белтъка, като цяло протеина, ключа е въглехидрата. Нали така? Без въглехидрат много трудно мога вкараш белтъка, да не влизам на миозини и така нататък. Влиза, бе. Аз лично качих 14 кг Значи мускулна погледни маса. жена, която тренира без Да, въпросът е да го 64 килограма. Пак аз тук съм сапорт. Въпросът е какъв е процесът, в който тялото преобразува протеина в въглехидрат. Глюконеогенезата искаш да кажеш. Това значи, ако не ядеш въглехидрати, де факто това е абсолютно в подкрепа на кетозата. Нали? Но искам да го обясним, за да го знаят хората. Тоест тялото има тази функция да преобразува, когато имаш по-голямо количество протеин, в въглехидрат, нали така? Горе-долу. Не съм на 100% съгласен, нали да, смисъл чисто като механизма. Глюконеогенезата, тя дори сред средите, които с фитнес, културизъм се занимават, тя е голямото плашило, че като ядеш повече протеин, той ще стане на въглехидрат. Такова нещо няма. Протеина, когато е в повече, той най-вероятно ще стане на мазнина, няма да стане на въглехидрат, защото глюконеогенезата е един процес, който се движи не от предлагането, на това, че ти си дал една камара суровина на тялото, от която може да произведе... А от липсата? От нуждата. Тоест, ако няма достатъчно въглехидрат... Ако тялото има нужда, то ще си произведе. Ако няма нужда, то няма смисъл да се глаголи с този процес, защото той е много сложен процес. Освен това, дълги години се знаеше, че там глюконеогенезата се движи от лактати, от така нататък, суровините, което в последните години се оказва, че не е съвсем така. Оказва се, че според най-новите проучвания, че суровината за глюконеогенезата е глицерол. Това е продукт на разпада на масните киселини. Тоест, ядейки много мазнини, ти даваш на тялото си абсолютно огромно количество суровина да задвижи глюконеогенезата. Интересното и странното е, че при човек, който е на кето, най-вероятно глюконеогенезата е по-засилена, отколкото на човек, който не е на кето, който се храни по нормалния начин. Защото той си вкарва въглехидрат, който защото той си няма смисъл да вкарва такава нужда. Не е вярно, че при кето нямаш нищо в гликогеновите депа, те са празни. Не е съвсем така. Имаш си пак гликогенови депа, имаш глюконеогенеза, която може би е дори по-засилена. И имаш достатъчно количество гликоген в тялото, което да ти позволи за някакво там усилие за някакво време. Тоест, въглехидратният метаболизъм той продължава да се работи. Единствената разлика е тази, че ако аз ям въглехидрати тук днеска, аз трябва да преценя колко ще изгоря, колко ще запазя като гликоген и за да мога да изям правилното количество. Се натъпча за захари, които после да станат мазнина и се чува как да ги махна. Докато при кето храненето ти си спазваш калорийния баланс, да кажем, днес ти необходими 2000 калории, ти ядеш 2000 калории, но тялото ти решава, ти изяждаш протеина, който, както казахме, се смята така, че да бъде и горе-долу, кажи речи същия, който ако се храниш по всеки един друг начин количеството протеин, въглехидрати са скъдни, обаче мазнините са в изобилие, т.е. тялото ти решава какво да направи с тия мазнини. Каква част от тия мазнини, ако аз днеска, примерно, и сега лятото нямаме много работа, защото никой не е на кето, реално. 5 човека сме тук, ние двамата и още си има морската диета. Аперола кето ли е? И понеже имаме много време, тренираме дворазово в момента. Значи тялото ми най-вероятно глюконеогенезата е много засилена при мен в момента за това, защото аз имам нужда. Но тялото ти решава тая мазнина, която си е взял, на кетони ли да я направи, като свободни масни киселини ли да изгори, или да направи от нея въглехидрати. Но и големия страх на хората, които се страхуват да не би като спра въглехидрати, ще го пея, ще ми спре мозъка. Това е следващия въпрос. Храни с захара мозъка. Храни са и с захар, и с кетони. Няма абсолютно никакъв проблем. Разбит мит. Може и с кетони да се храни мозъка. Не, може. Това е факта. Значи, там е тръгнала популярността. Има и Чарли Фондейшън в Щатите, които лекуват деца с епилепсия и така нататък. И те казват, това диета е само за болни хора. Не само за болни хора, просто мозъка работи по-оптимално, когато го захраниш с кетони. Факт, написано е да е 1 милион пъти. Какви не е проучване. То има много проучвания, които мерят там вълни, синапси, такива неща.
следствие, нали, когато се храниш на кетони и с захар, и показва, че мозъка може би работи по-добре. Нали? Аз не искам да го твърдя, всеки да си реши в крайна сметка, но гарантирано няма никакъв проблем. Най-малкото заради този процес на глюконеогенеза. Тялото ти никога няма да те остави да останеш без необходимата захар, защото бъбреците също имат нужда от малко захар, тестисите също на мъжете, на жените, яйчниците и така нататък. Мозъка, сърцето също не може да работи безусловно 100% само на кетони. Но тази захар, която е нужна, ако ще от тук до края на живота си да не изядеш, никаква само месо да ядеш, ти няма да останеш без захар заради този процес. Да. То е решено. Нали знаеш, че има есенциални аминокиселини, има есенциални масни киселини. Има ли есенциални захари? Няма. Медицината не познава такова понятие. Есенциални означава, че ти не можеш да ги произведеш вътре в тялото си, т.е. трябва да ги набавиш от външни източници. Есенциалните аминокиселини, примерно веганите, могат да страдат от това, защото не във всички растителни храни има есенциалните, трябва да съобразяват там какво и що. Да, масните също. Да компенсират. Масните също. Не можеш да не ядеш никакви мазнини, ще умреш. Да, просто в заключение, вие в момента сте на кето и тренирате дворазово. Да. Можете да водите този разговор без да припадате. Не сме закусвали, няма да закусваме. Да, доста интелигентно говорите, не сте го купили. Да, може би. А вие всъщност сега как тренирате? Какво правите? Weightlifting, кардио, мобилност, йога? Кросфит тренираме, аз тренирам и силово след кросфит. Първата ти е кросфит, втората ти е силова. Да. И децата включваме сега. Значи те казват, нямало енергия. Кросфит. Правиме такива теренчета, препятствия и комплексчета. Нали, според техните възможности, естествено. Супер. Този между другото кросфита, това от много време върви това течение за кетонното хранене, защото просто дава по-дълго енергия кетоновото хранене, отколкото стандартното. Е обяснимо, нали, знаеш, което спира, може би, нали, говорим при двама еднакво, ако ти и аз сме еднакво подготвени на 100%, или пък си само ти или само аз и се храним по един или по друг начин. В един момент, нали, оставяме, нали, кардиометаболитната дейност, колко ти е добре и така нататък, колко добре си натрениран, но лактатният праг в общия случай ти е, когато стигнеш това лактатния праг, ти си до там приключваш. Но помисли си какво става, ако ти лактата е съответно, нали, бипродукт от изгарянето на окислението на въглехидрата. Тоест, колкото повече въглехидрат гориш, толкова повече лактат натрупваш и умората идва в един момент. Но представи си, ако ти гориш по-малко, защото и аз горя гликоген, докато тренирам, нали, както го обясних, аз имам гликогенови депа, горя и гликоген и глюкоза. Но аз горя по-малко и известно количество масни киселини и кетони. Съответно, моя лактатен праг е отложен малко повече от твоя, т.е. това ми дава едно леко предимство. По-дълго, по-голяма ще ти издържи. Другото ще издържи тялото на високи обороти. Че мен абсолютно, да. Абсолютно не ме интересува. Ял ли съм сега? В момента не съм ял, пил съм едно кафе с MCT и тук едно, дето не е... Извинявай. Това е фракционирано кокосово масло, от което са извадени само тези масни киселини, които произвеждат огромно количество кетони много бързо. Много бързо стига до мозъка, като преминава... Това е тайна добавка за кетон хранещи се. Една от малкото добавки, които има смисъл, даже и културистите, които не са на кето, пият още от години. То се е готви с кокосо, защото той е антиканцерогенно, ако не се лъжа. Нали, термичната обработка при не му влияе. Ако потърсиш, нали, в Google всичко е антиканцерогенно, нали, трябва да си направиш сам някакъв филтър. Трябва да вярваш за всичко. Защото, нали, ако вземеш да спазваш всичките ритуали, аз до обяд трябва да пия това, онова, нали, за какво ли. По-сигурно. За готвене най-добре е животинска. Да, то реално погледното. Откъде се здобивате с мас? Баща ми топи маса. Аз топих наскоро. Да, правите си. Тоест не се продава. Ни гледа. И аз имам бурканче вкъщи, да си призная. Добре. Има нещо, ямешът, позната на майка ми се беше, нали, такъв... Защото това излиза все пак не е доста ефтино, защото все пак говорим за истинска... Да. Аз преди да ти кажа, преди 15-20 години, като коли някой прасе, на мен ми подаряха слонина. Аз не можеш да се отърва от слонина. Сега в момента слонината 15 ля. Жалко, че стана толкова популярно. Да. И просто беше абсолютно за мен 80% от калориите ми идваха на стойност 0 лева днеска, защото тази слонина не щеше. Те се направят малко там наденички, това онова сложат слонина и другата. Направят едно.
Да си режат за ракийката. Добре, алкохол никакъв, зиро алкохол. Алкохол на морето. Само на море. Да. Вино. Не, узо. Узо. Тоест, ако ви се пие, няма захар в него. Въглехидратно яко и интересното е, че Там много излизаме добре от ни кетони. понася. Да. За черния ни дроп я Предполагам, ходите много. веднъж на море годишно. се Толкова, но са пия там сериозно. тоест, ако ви се пие и е минало морето, след такива да, отиваме на морето. Да, 2-3 дни. То море има и зимата, няма Да, има. Като се допие, Не, в букваш се интерес на някъде. истината, аз на рождения си ден не пия, на нова година не пия, на такива, нали, въобще да изпия 100 грама Значи е се много. скучна компания на маса. Но Нито на месте море- с хората, Да, нито бе, пиете с много, хората. много. Така ли да разбирам? Ние без да пия може да. Не, шегувам се. Много хора За го- маса казвам, маса Да, за аз седи и го пие, нали? разбирам. Исках да кажа това, че много хора обвързват преживяването си някъде, ходенето на море и така нататък с това какво са яли и какво са пили. Да. Нали, ако не си изял там, какво си, не си бил на море. И какво толкова? Мен любимото ми е като се прибера по нашия край и знам хората, нали, така и си казват, кога ще не да се напиеме? Викам, бе, аз не съм прибрал да се напиеме, нали? Мога да пинеме нещо, ама да. Така че тия хората се просто напием. свързват, нали, приятните преживявания и среща с познати, с Да. ядене и пиене наистина. И това е менталитет, вярвам, не само в България, разбира се. Той ние, нали, реално само на морето пием, явно там не е Да, той по-кеф. ние така го свързваме. Такова, Да, бе, да. Но сега, ако утре пък реша, че не е за мен това и не мога да си го позволя, няма да страдам сега да не се чувствам, че съм бил на море, като не съм изпил узото там. Да, бе, това не е... Тук в България е малко по такава нация, където ние на маса деца вика не сядаме без алкохолно питие. То В световен мащаб е, да. В световен мащаб не е малко. точно така, нали? Не, че хората не пият навънка, но няма тази рутина за пиене всяка вечер. То това си е алкохолизъм. Много хора не искат да си го признаят, обаче нали, не мога без 50 грама, то си е някаква първа степен ли, каква го водят си алкохолизъм. Ако не можеш без 50 грама, не се напиваш всяка вечер, нали, пиеш съвсем мъничко, но ако не можеш без него, то си е зависимост. Не знам, що да се лъжим. Това ми е любимото да чуя, не мога без това. Да. Добре, всъщност сега ми стана много интересно, като сподели, че правите, нали, на децата кросфит. Те всъщност тренират ли? Или сега започвате да ги запалвате? Ние ги запалваме, ходим с тях на едни лостове. Това Ето ги хубавото е, че запазваме, кросфита си е тренират малко плуване. игра. Това е супер. Състезание, Да, винаги е защото те някакво им е щафетно. скучно. Аз нямам добър Да, то като им е нещо интересно, такова много се зарибяват. Даже кажи децата, които идваха, понеже на лостовете идват едни деца, които са от някакво частно училище, занималния нещо. Не знам, такова, но първия ден, в който дойдоха, нормални детски катерушки, такова. 5-6 дни, може би сме се засичали с тях. Последния, абсолютно всяко едно тренираше и се опитваше да направи нещо. Седят на Беше опашката много и яко. чакат там да ходят по стълбичката, нали, Гледаха неща. ни, Научиха просто се те пипиха. повечето, не можеха, нали, научиха се малко по малко. Доброто е заразно, как там. Да, много, Аз с много моя се син също изкефихме. от известно време го карам сутринта, ставаме. Чакам да се приобщат още хора, ма ще видим дали ще се получи. Защото ставаме сутринта рано 6:30, преди аз да отида работа и той на градина, го карам на площадата, 30 минути се тренираме двамата. Ма каквото аз правя, той го прави. Мисля, лицевите, нали, аз го дърпам на брен, защото той е 6 годишен все пак. Но създавам това и виждам как всеки му е интересно. Много деца с родителите си минават покрай, защото тя площадката е зад блока. Така че това е нещо, което е един страхотен пример. И това, че вие го давате на децата си е... Другия въпрос е, че някои родители минават и детето пита, мамо, какво правят? Май го, той е луд. Да, сигурно и такива. Особено, да, че сме на 36 градуса. Има някакви, особено по-възрастни хора, които ме гледат с такива, нормален ли си това дете? Да го вдигнеш 6. Ама виж каква е разликата. Значи, когато примерно си някакъв там тип здравословен инфлуенсър или фитнес, ти трябва да се опитваш да се молиш, нали, вижте ма как, нали, да стане, нали, да бъдете като мен. А децата сами идват и искат да бъдат. Нали, няма нужда да го убеждаваш, няма нужда да се бориш за внимание, нали, аз да трябва да излизам, да обяснявам тук, кето, мето, не знам какво такова. Той просто вижда. Те съвсем. Те виждат другите деца, които са, нали, на тяхната възраст горе-долу, какво правят и те се нареждат там, защото искат да бъдат такива. Не трябва някой да ги убеждава. Имат нужда и отвътре им идва, така се изразя по-простичко, отвътре им идва да тренират и да тичат и да скачат. Това им е начина на живот, за разлика от по-възрастните хора, които го изолират това цялото нещо и почти
не да, се допират но и до... факт, че повечето са на телефоните в момента, като излязат, което е по-големо. Това е много интересно, между другото, за остаряването, защото се оказва, че, нали, казват много хора, аз сякаш съм на 50, примерно метаболизмът ти забавен, не знам какво няма такова нещо. Метаболизма не е забавен поне до 80 и нещо изобщо. Метаболизма може... Си метаболитна възраст. Ние сега имаме нов страхотен уред, който може да намерят в нашата зала в Next Level България, където ти изчислява нали, wellness health, wellness възрастта и реално погледнато там точно това ти изчислява, нали, на база на гъвкавост, мобилност и така нататък, на колко годините и То много машини има, които изчисляват метаболизма, но ти може да си на 40 на 50 години, метаболизмът ти е на 20 годишен. Тоест, метаболизма е нещо, което ти го, както ти кажеш, го учиш, ти го третираш и го забързваш и забавяш спрямо начинът на живот, хранене, движение. Просто няма физическа причина ти да си на 50. На 50 се възстановяваш също така, както и на 20 от физическата, нали, активност. Ако това става въпрос за един много голям метаанализ, нали, то звучи много противоречиво, но примерно ти си бил спортист. Нали, борил си се там, но в един момент почваш да не можеш, не защото физически не можеш, а защото вече до тук ти е дошло до тренировки първо, защото тук те боли, там те боли, теб, нали, сте огъвали, сгъвали, мачкали, как ли не, тренирал си една камера, това те спира и, нали, защото си казваш, аз съм вече на тия години, нали, това е малко по-леко. Не е просто това нещо. Поне това се казва. До някъде съм съгласен, до някъде не тук, защото дори една рана да се направиш, нали, колко по-бавно зараства. Не, раните, да. Травмите на 100%. Абсолютно, травмите, това, което травмираш ли са на 50, не е също като на 20. Но, примерно, сгънеш ли 20 пъти за бицепс или клекнеш ли там 20 пъти с една и съща тежест си на 20 и на 50, няма абсолютно никаква разлика в това е, което казва проучването. Мускула старее. Мускула старее не толкова ефективен сега. Има и мускулна памет, има и, нали, адаптивност, т.е. един спортист, който е на 40 с много по-малко повторения, ще натовари мускула си повече, за разлика от един 20 годишен, който мускул не е адаптиран за тази тренировка. Всичко е въпрос на тренираност, на поддържане на този мускул и така нататък. И съм на 1000% сигурен, че на 50 години се изисква доста повече усилия да ти изглежда тялото добре и кожата, и колагена, за който искаме да говорим. Нали, с тебе след така си го потвърляхме това за колагена. Но идеята е, че на смисъл бих попрочел и бих искал да чуя повече за това, нали, как така, значи на 50... Тук говорим само за нетренирани индивиди, нали, знаеш, когато се прави, нали, такова проучване за фитнес, как работи фитнеса върху теб и мен, как работи храненето върху теб и мен, нали, в корелация с някакви фитнес активност, винаги, за да бъде проучването релевантно, се използват нетренирани индивиди, защото ако ти си тренирал, аз не съм тренирал, ние сме коренно различни хора. Няма как да ги сложиш на... които никога не са тренирали, пък не са тренирали активно, нали, поне. Да, но един човек на 20, който не е тренирал, един човек на 50, се възстановяват мускулно, нали, от физическо натоварване по абсолютно същия начин. Добре. Това показва този метаанализ. Ще го дам, ако искаш. Той по принцип повечето генерализации, които се правят са супер, само че има много изключения винаги. Тоест, той един организъм на 50 има натрупани 1000 болести, заболявания, травми и така нататък. Не е задължително. Това те спира. Ама това, което... Метаболизмът ти са бил забавен. Това, което аз по-скоро исках да кажа, начинът че... на живот, общо взето изборите, които си направил, това ще те спре на 50. Аз искам да намерите един човек, който да е на 50 и да няма травми и заболявания, без да е тренирал. Това, което аз ще ти кажа сега, конкретно... Не знам, след 10 години ще ти кажа. Ама ти тренираш, ти казвам. Особено когато става въпрос за рани, именно, такава генерализация не може да се прави. Защото ми се е случвало да извадя зъб на 55 годишна жена, която не спортува и не се храни здравословно, и тя да зарасне като момиченце за 5 дена. И ми се е случвало да извадя зъби на 20 годишен, който тренира и който е с добър хранителен режим и едва се възстановява. Стига, бе. Да. Тоест всичко опира. Тоест, именно, въпросът е, че дори в тези генерализации има някакъв процент на отклонение, който... Тоест, нали, може да вземем, нали, няколко различни човека и да се приложи един и същи хранителен режим и един и същи тренировъчен режим и пак ще има някакво отклонение. Да, действително някой може да не му понася кетозата или пък културистичното хранене или каквото и да било. Нали, защото той може има неговите... Но пак ти кажеш, може би има научаване. И имунитета също просто има трябва да са отношение. Правилно.
Нали, защото хората започват 99% от нещата, които ги пишат за кетото в Google, са абсолютно глупости, ма страшни простоти. Значи така, ако го правиш, никога няма да стане. И хората казват, ма то при мен не работи, на тая падна косата на една приятелка и много те им падат косите. Защо пада косата? Той е на зверски калориен дефицит. Натрупава една камара, нали, примерно, той е една жена, 40% мазнини. Тя минава на зверски калориен дефицит. Започва да гори мазнини като луда в първия момент, нали, адски много гори мазнини. Всичките токсини, които тялото не е могло да ги обработи, защото то дроп си има капацитет. Днеска ти като се наедеш 6 пъти с всичките бокуци, които срещнеш през ежедневието си, нали, си ги изял, ти си натрупал една камара. Да. Ти си натрупал една камара токсини, които тялото ги пази в масната тъкан, защото дробът ти просто го отровиш, ако трябва всеки ден да ти смогва. Той не може, той се омазнил, вече е станало чудо там. И в един момент почва, нали, това, на което му вика кето, сваля една рязки килограми, примерно 10-15 килограма и първите 2 седмици, месеца вика, кетото направо, гледай какво става, гледай корема, такова, всичко е топ. В един момент почва кожата да страда, почват косата да страда, почва... Защото не получава достатъчно количество от между тези неща. Или просто не са отишли до Турция. Тя просто... Тя просто изхвърля тия токсини, които са складирани в масната тъкан и затова пада косата, затова, нали, всичките тия проблеми. Не става така, не става от днес, това не е маратон, не е спринт, това е маратон. Не става сега искам да ида на морето, даш почна кето за 2-3 седмици, нали? Даш отслабнеш, ама... Хвърлиш 5 кила от водата. Ма няма нужда да е добре, а колко време е нужно на тялото, защото това си говорихме преди това, колко време е нужно на тялото да обърне де-факто този тип хранене, за да започне да използва действително мазнините за енергия, за сметка на въглехидратите, които е свикнало. Тоест, какъв период? Година? Не, зависи как се не говори за адаптацията, нали, като начало. Да. Зависи как се хранил. Преди това, но в рамките на първите 2-3 седмици до месец може да имаш някакви слабости, да ти е лошо, нали, защото в един момент тялото ти не знае как да гори кетони, ти не му даваш въглехидрати и то се чуи какво да прави, то още не се е приучил, защото ти си загубил този ти затова и в началото фърляш рефлекс. 15%, 10% от маста си ги фърляш заради загуба на вода и после връщаш. Те много хора, които минават на тая, аз мои близки имам, които минават, те викат, в началото свалих 5 кг, примерно и после за 100 даже и върнах. А продължавам да спазвам диетата. Що се получава това? Те си знаят, смисъл, това не е било кето по правилния начин, така че, нали, аз мога да кажа... изготвям и менюта и много хора, много жени, които съм изготвила, каза, аз се храня кето от 2-3 години, но нещо ми куца. Съответно, като изготвя, нали, менюто, като мине някакво време, ми казват, аз всъщност никога не съм се хранила кето и не съм знаела какво е това. А как се хранят хората? Каква е най-често срещаната грешка? Това той, което обясни, почват пържола салата и малко повече зехтин в салата, което не е кето. Пиши в Google какво се еде при кето и какво не се еде и почва да го еде. Няма пирамида, няма калории, няма нищо. Те ядат само съвместими храни с кетото, без да се съобразяват нито с пирамидата, нито с това колко мазнини да изядат. И голямата част са на зверски калориен дефицит и ти не можеш да му обясниш, че този калориен дефицит, колкото и да е хубав инструмент, това аз, нали, обичам да го сравнявам с моторна резачка. Примерно, ти можеш много хубаво с моторната резачка да окасриш едно дръвче, да махнеш клончетата, стане красиво. Ама ако не внимаваш, може да си удареш краката. Това е калорийният дефицит. Значи калорийният дефицит работи, когато го използваш умно. Ти не можеш да го използваш в неограничено. Примерно имаш нужда от 2000 калории, ти ядеш 1000. И ще ядеш така, докато станеш 40 кила. Няма как да стане. Ти отръгваш от 50% или 40% мазнини, свалиш 5-6% мазнини, останалото е мускул. Защо? Защото тялото, когато си на зверски глад, на калориен дефицит, разгражда мускули, за да то гледа да се отърве от мускула, защото мускула, независимо дали спиш, дали ходиш, дали лежиш, дали какво правиш, той гори калории. Тялото те пази да не умреш от този глад и запазва мазнините. И в следващия момент, когато малко от малко видиш нещо повече храна, то веднага отива като мазнина. Ето и йо-йо ефекта. И нали, дето викат, аз дишам въздух и ми се лепи. Защото се лепи. Между другото, точно това беше нещо много интересно. Тялото ти е гладно за калории. Той иска да ги складира. Пак във връзка с нашия уръд, защото тук така случай, аз присъствах на доста замерване и когато ти изчислява калориите, замервах наша треньорка Мацка, която е 50 и малко килограми и бяха нужни повече калории, отколкото на мене. Аз сега не съм в добра форма, т.е. смисъл, аз съм с 30 кг по-тежък от нея, но поне мускулатурата ми е доста по-слаба от нея, която е доста изтренирана. Тя имаше по-голям нужда от повече калории. Точно аз викам, стига, бе, и тя вика, значи мога да си хапвам. Тоест едно такова замерване, когато с повече мускули
нали, по-голям процент на мускули в тялото за сметка на мазнини, да. Просто имаш повече калории да гориш, въпреки че си лек. Аз за какво тренирам да имам мускули тя да си хапвам? Начин на модерния калориен дефицит, както я гледаш, тя яде към 3000 калории. Смятай. А по време на бременността как беше? Тренирали? Не, аз започнах да тренирам след втората ми бременност, понеже не се харесах как изглеждах. Най-голямата ми грешка, че толкова късно започнах да тренирам. Но не съм тренирала изобщо, не. Започнах преди 8 години. Ти си променила храненето, подобрила си здравето, но визията, нали, в последствие, защото ти в момента изглеждаш така доста добре. Изключително да, на 20 никога не съм изглеждала така. Да, на 40 чак. А била ли си с много килограми отгоре? Не. Или по-скоро не? Тоест, въпреки захарта, която си яла, не си отивала на калориен. Бях плюс, такава... поддържала си горе-долу... Skinny fat. Да. Как да го кажа, да. Големи бузи. Аз съм му казвал този израз, любимия, така ме беше нахранил мой приятел културист, вика, ти си като капка олио, вика, малък и мазен. Беше ме нахранил мен, разбираш, мен толкова гадно ми стана. Викам, ужасен си. Културистите имат други стандарти. Не може да се сравнява. Да. Това е било някога. Аз бях така, нали, всъщност, в някакъв период. Без много мускули, също време мазен. Но при евентуална трета бременност, за която не искам, имате разногласия. Бих тренирала 100%. А ти в момента се занимаваш с изготвяне на хранителни режими, а тренировъчни такива? Тренировъчни избягвам, макар че много жени искат. Ти си в насока кросфит, не само обаче. Не само, аз кросфит тренирам от 5-6 месеца. Преди тренирах силово, само и общо взето изграждане на мускули, но сега вече визията ми стои зад възможностите, които имам. Тренировъчните няма как да ги направи тренировъчното онлайн... че да не изгуби аудиторията. Защото изправя се, примерно, някоя жена там и казва, ето с 2 килограма, гледай какво прави, гледай как изглеждам. Да, ако тя покаже какво прави, то никой няма да дойде да тренира, защото те, нали, говорят ти, нали, примерно тя е тук, може да ти направи 100 бърпита, след 3 минути е готова. После нормализиране. Нали, това е за гре. И ти като му кажеш, че трябва да направи това нещо, и той викам, ще ида там при това, защото, нали, приеди коя си. Нали? Защото там ме дава повече хапчета, бързо става. С хапчетата е голяма такова. Аз, нали, на фитнес такова виждам хора, които не бих казал, че дори минава покрай фитнеса днеска, се оказва, че взима стероиди. Не ми се вярва. Мен се е случвало да ми го казват това хора и то мои, нали, така познати, близки, защото близки съм ги облъчил, но ми вика, по-добре да тренираш, да не тренираш и да взимаш химия, отколкото само да тренираш. Що? Той на принципа и много хора са на принципа. Защото е вредно, нали? Има, въпросът е, че когато взимаш стероиди, тялото ти се променя, защото, нали, хормоните са в тази насока, тестостерон и така нататък. Той предпочита да взима химия и да не тренира, отколкото да тренира, но да не взима химия. Разбираш? За тях е по-успешно и по-добре ще изглеждат, но сега пак казвам, познати му. Тоест те не мислят за после. Те мислят за това как ще изглеждат сега. И той това вика, аз ако не взимам химия, за какво влизам в залата? Буквално разсъждават по този начин, нали? И имат доста хора такива. Ама то лошото е, че някои не приличат изобщо като да са влизали на зала. Ако имаш някакъв ефект, нали, има много напомпени такива хубави момчета с хубави фигури, нали, такова... Те е окей за мен, но да кажем, нали, поне... Оправдава ги по някакъв повод. Да, има някакво оправдание. Ама ти си, както и да те гледам, не бих казал, че някой е тренирал през живота си. Защо взимаш тази химия, човек? Няма никакъв смисъл. Нали, защо не се запиташ къде грешиш? Ма то рано или късно винаги идва момента, а какво става със здравето ти? Тоест, те реално не го мисли. Да, ще дойде момента, в който са такива... всъщност това май не беше много умно, защото сега... Да. Сега какво става? Хормони, нали, всичко. И говорим за депресията след това. То да не говорим... Хищните, нали? Ма той не знае как се наведе да си вземе падналата стотинка, примерно. Смисъл, не знае как... Нали, и това. Не се и тренира масово, нали? Затова казвам, тя не може на този етап, може би, да тренира някой, защото ако каже какво се изисква, голяма част от хората ще се откажат. Не. Докато, нали, когато ти обещаят нещо лесно, бързо, такова, то си е човешко, нали? Да, може без голям зор да стана и аз така, добре, супер, но ние това го правим не защото, нали, тя както изглежда или аз както изглеждам, това не е защото тренираме, нали, аз искам и да имам големи мускули, но имам проблем, който не ми позволява, нали, чисто генетичен, имам заболяване и така нататък, трябва да внимавам с протеина и така.
нататък, но иска ми се на мене, ама не мога, но не тренираме за някакви, нали, да се покаже тук мускулите и такова, ни тренираме за да бъдем функционални. Значи аз мога сега на 40 градуса си облека 10 кг жилетка тежести, да ти извърта няколко километра тичане, да направя една камара набирания, нали, такова лицеви опори и няма да припадна, няма ми е лошо, няма да се оглеждам какво да ям и нали, да не ми, че ми паднала захарта и съм тръгнал да умирам, за това, просто да бъдеш функционален. Нали, здравето, то вече е въпрос на гледна точка. Една камара хора още от 20 и няколко години ми казват, нали, ти сега с това, дето го правиш, как, нали, с тази тяга, с този клекс, защото аз дигам тежко, нали, 2 пъти кусур на личното стегло мога да ги дигна, нали. Не на клек. Тяга. Ще трябва да работиш. За съжаление. Работя, мъча се, ама не ми е дадено много с краката, мъча се правя всичко възможно. И ми казват, нали, ти сега как ще се повредиш, как такова, какво ще стане. Нали, на 30 години ми го казваха, на 40 ми го казвах, сега на 50 вика, чакай да станеш ти на 60, ще видиш какво ще стане. Какво да стане, бе, човек? Чакам вече 30 години, нищо не е. Истината е, колкото повече хора говорим на тази тема и засягаме, нали, точно за тренирането и годините на тренирането и тежкото трениране при напредване на възрастта, със сигурност това не е проблем, ако го правиш правилно. И напротив, то ти за бърза метаболизма, ти прави плътността на костите по-силна при вдигането на тежкото и ти прави ти прави и самата стойка и укрепва всякакви травми. Въпрос, който от Дия така леко познахме покрай него, възпалителни процеси при кетозата. Нали това са реално травми, няма. Значи, или ако има, много бързо очумяват. Много бързо. Есенцията на кето е, че то е противовъзпалително хранене, ниско възпалително, т.е. ти не ядеш нищо, което е възпалително, нали? Като започнеш там повечето плодове, зеленчуци, зърна и така нататък, те са възпалителни. А в кето това нещо го няма като храна, т.е. то няма откъде ти. Добре, може да кажем, че ако имаш някаква травма, някакъв възпалителен процес в тялото, минавайки на кето, ще помогнеш по-бързо да мине тази травма. Моля да го кажем това нещо? Принципно ми се иска да го вярвам. Да, но... Не знам. Може би не е доказано медицинско, но със сигурност би спомогнало, може би. Най-малко като махнеш... То кето се използвали за лечение много неща. Значи при COVID правиха една камара експерименти и преливаха им кетони, нали, там по-бързо се подобряват и така нататък. Но то няма много голям такъв интерес сред научната общност да се правят подобни неща. Аз вярвам, че може би е така. Никой не иска. Никой не иска. Той не иска. Аз вярвам, че може би е така, но нормално, не го твърдя, защото не съм го видял черно на бяло. Би трябвало, нали, реално като нямаш със сигурност, значи ставно дегенеративни заболявания, такива, които настъпват с възрастта, говоря, нали, такива в ставите, там в чая под артрит, също кето е много доказано против артритни заболявания. Всякакви такива, нали, които са свързани с остаряването, със сигурност се повлияват. Има достатъчно много изследвания. Една много, понеже говорим за тия заболявания, свързани с кето, една много такова уточнение. Много хора казват, като почнах кето, нали, почнах да ям мазно и жлъчката, камъни, веднага за 2 седмици ми се появиха камъни и край. Нали, това е много важно, което следва да бъде помислено от всеки, който иска да започне да се храни кето, как се е хранил при това и да се провери жлъчката, защото жлъчката каква е функцията? Значи тя е резервуарче за жлъчния сок, който да го излее в системата тогава, когато ядеш мазнини. Но какво се случва, когато не ядеш мазнини? Там сокчето си седи, то няма смисъл да се изхвърля в големи количества или почти. Всичките тези, знаем, зеленчуци и така нататък, голяма част от тях могат да предизвикат камъни в бъбреците, в жлъчката, нали, от месо, от яйца, камъни няма как да имаш. Но като махнеш въглехидрата и почнеш да бухаш много зелентия, тя става активна. Тя започва да излива сок. Но в това време, ако си събрал камъчета вътре и песачинки, нали, какво става? Те тръгват да излизат, защото тя започва да си върши работата и ти казваш, ето, 3-ти ден на кето и гледай какво стана, жлъчката, олеле, лошо ми е. Добре, и така нататък. Кетото ми, нали, развали жлъчката и в лошия случай, нали, когато камъчета е достатъчно голямо, може да се наложи да я премахнат, което е много кофти. Нали, те си мислят, кетото, виждаш ли, на 3-тия ден не само да тя мазни и край. Но просто трябва да се мисли малко логично, критично. И по-скоро трябва да се консултираш с някой, когато искаш да направиш нещо такова. Повече информираност. Да. Хората
подхождат по много глупав начин и се За всички разстройват. диети е така. Чул си нещо, Да, тръгнал чул петко си. с мъжете веднага. Той да е там. И после той не да работи, плаща. като не си го правил правилно. Нормално. Добре. Затова ми казахте, че много бързо съм се отказал Да, от кетона. да. Аз съм минал през... Един месец абсолютно да. няма как Ти да си бил видиш на кантара никакви вече да ползи. почне Да. да ти харесва. Пиех зехтин от чаша, така, нали? Аз за това те всичките попитах гълъби. колко точно време си бил. Ето виждаш, аз ти казвам, нали, в основата са животинските мазнини. Много хора смятат, нали, дай ще пия зехтин, защото не е окей. О, направо ужасно ми звучи. Особено, Нали, че не е зехтин това не източника. винаги- Да, също и кашкавала, което всеки в крайна смисъл казва, че не е много окей. Не. Нали? Защото те буквално хората покрай мен тогава, нали? Това говорим нещо при Млечните много. малко или много са С, възпалителни. Това са така нагоре в Млечни. пирамида. Аз бях започнал да занимавам с кросфит, точно кросфита не беше наложен в България, сега ще кажа преди колко години, преди сигурно 10 години. Още съответно и за кетона. Кросфит е измислен от борците, така че, нали... Да, но не е то състезателния. Да, това е една друга моя история, съм разказвал, мисля, че в някои от предните епизоди, но отивайки, готвейки се за това и в последствие малко след това, защото видях, че повечето състезатели в кросфит, нали, бяха с кутийките с рибатон, нали, и си пиеха така сока. И общо взето викам, това е, щом го правят тия най-добрите кросфитъри и аз ще правя кетон и такова, обаче в един момент си казах, не. Самия имаш ли Рочфорд енергия? Фронинг е до някъде на... Успяваш ли, защото Кето. няма как да дойде тази Значи, енергия. то интересното толкова е, да, че много бързо първият ефект, всеки път, когато минеш на кетон, е да сваляш на водичка от тялото. Да, И веднага тялото ти става, кажеш, Да. това е най-бързата реакция. Когато почнеш да правиш тази Виждаш. диета, най-бързо кажеш, а това работи. Да. Обаче точно това е проблема, че около първия месец някъде ти хвърляш пак камъни, 10% от теглото си заради водата ги хвърляш. После, нали, зависи как го правиш сега. Нали, тук вие сте доста по-напред от мен. Това, което аз знам като треньор през годините, хората, които са го правили покрай мен, в един момент влизаш на плато, където вече не хвърляш вода, а трябва да почнеш да изхвърляш мазнини, не става толкова бързо. Не става. И второто, което е, нали, много хора пък в този момент почват да възстановяват водния си баланс и леко даже връщат, нали. Тоест ти сваляш 5 кг, после връщаш 1 кг и в същото време не сваляш повече. Ти изглеждаш по-добре, но килограмите не мърдат. Тоест сантиметрите ти падат, ако гледаш глобално нещата, но повечето хора гледат само кантара. Не, трябва да гледаш сантиметрите. Именно, да, но повечето хора гледат само кантара. Но аз им обяснявам, това че са не хората, гледаш които се кантар. отказват. Това са хората, Да. които се отказват. Тоест те кантара казват, не е. да бе, аз първи месец свалих 5 кг, а после виждам, че нещо не става, окей, махне тази диета, тя не работи. Тя е само замазване на очите, в началото върши работа и после, нали. Това е големия проблем, че всеки иска да свали някакви кила. А единственият значим резултат е колко процента мазнини си свалил. Какво значение има тия кила? Ти оставаш Замерване с на по-висок... показатели, сравняване на обиколки, Да, кожата, това колко ти е. трябва. И, Обиколки и подкожни мазнини. да, просто за всички гледащи и слушатели, които са ни изтърпяли до тук, получавате безплатен лайфхак, инвестирайте в шивашки метър. Чисто и просто. Стигнахме до края на епизода. Не, аз имам още въпрос, после ще е края на епизода. Добре. Искам да питам за колагена. Изчакай малко. Извинете. Тя обеща, че ще разкаже за колаген, защото те всички митове за усвояване на колаген ще каза, че пиеш колаген. Пия колаген, да. Какъв, как, защо? Случайно по какъв начин? да не пропусна нещо, някаква полза. По принцип аз не вярвам, че се освоява или т.е. не да отиде в ногтите, косата, кожата. Единствено вярвам, че ако примерно имаш някакво нараняване на кожата Така? и то тялото ти изисква да имаш някаква нужда от, нали, така, тогава може би да А отиде. ти превентивно, ако нещо се порежи? Превентивно, да. иначе аз не вярвам. Трябва да му създадеш условия. Да, трябва да му създадеш условия, за да отиде на даденото място, за което... Тоест трябва да се режеш, за да може да го свършиш. Не, примерно, ако си правил някаква процедура там, някакви такива неща. Ето. Някакви такива наранявания. Тя Диана ходи на микродермабразия. Не съм, не ходя. И ботокс не ходя, и филари не ходя. Значи тук може да Не създадем съм фен. много слухове. Да. Не, браво. Да, достатъчно Значи, в мисля, интерес че да на се истината- храниш добре, за да имаш хубава кожа и... И достатъчен прием на вода. Да, макар Защо че вода? той не вярва в приема на вода. Не пиеш. Не, че не вярвам. Не вярвам в Той е някакви като предефинирани Камила. количества. Започва да Значи съм аз- мисъл, ходи, пил вода, не искаш, пиеш. да. Много зависи какво си ял. Колко вода ще имаш нужда. Ако ям цял ден вафли, ще имам нужда от много вода. Ако ям цял ден сирене, от друго количество. Ако ям цял ден месо, съвсем различно количество. Ако ядеш диня и краставица само. Да, някакви Тоест, предефинирани. Яденето на... Като се храниш кетозно, нямаш нужда от чак толкова много храна, твоята... Много по-малко вода ще пиеш, определено. Би трябвало, но не вярвам в някакви предварителни дефинирани такива количества. Днес аз, понеже съм толкова кила, трябва да спия толкова вода. Това
няма нищо такова. Значи, това с Толкова хидратиране... приложение има на тая тема и ти всички ги... Ама това откъде идва? С хидратирането, нали, чак вече, когато ти се е допило вода в момента, ти си вече дезхидратиран, ти си изпуснал. Ти разбираш ли, ние сме толкова съвършени, поради природата навън, поради телата ни, нали, всичко, което е, как се е погрижила еволюция, всичко е толкова съвършено и разбираш, тази еволюция е пропуснала, нали, че на теб, като се допия вече вода, ти си вече дехидратиран. Тя е допуснала толкова груба грешка. Нали, ти изпускаш този прозорец, дехидратираш се без да разбереш. Нали, милиони години еволюция и някаква така глупава грешка. Това нещо идва някъде от 60-те години, когато няколко хранителни компании решават да бутилират вода, нали, един ресурс, който трябва да е обществен, безплатен, достъпен и така нататък, те решават да го сложат готина бутилка и да го сложат етикетче. И оттам нататък се почва хидратирай, литри, не знам. Не знам, аз пия от чешмата и обикновено като пия повече, със сигурност се чувствам по-добре. Особено в летния период, нали? Ти трябва. Аз също. То твой въпрос е... Той, нали, въпрос на чувство, а не аз да... имам бутилка, която ми е минимум литър и половина. Това ми е минималното количество, което приемам на ден. Да. То литър половина, ако не приемаш вода, трябва да си не знам какво. Ами има много хора, които не приемат. Тоест, за тях водата е 2 литра кола. Примерно. Тази култова българска песен. Тя е за мене. Чегувам се. Да, т.е. има много хора, които всъщност ще изпият или ще изпият една малка... Да, но или ще изпият една малка бутилка вода и 3 кафета. И аз съм пил. Да, и после нали, ще си заместят водата с нещо, което е пълно с захари, примерно. Нали, Либера. Пример. От тази гледна точка не е нямам нужда от вода. Аз като свалях килограми на състезанията, много път съм ходил и когато не мога да сваля килограми, всички са ми се чудили, 100 грама биричка, човек. И направо плуваш в поти, пиеш 100 грама и свърляш 300 на момента, разбираш, от бирата, когато сваляш килограми. Много странно. Супер странно, ама тя е дехидратира. Самия алкохол дехидратира. И когато не пия една водка по-добре. Когато ти е топло, когато си нали, вече си запушил всички пори и вкараш студена напитка газирана 100 грама, ти тръгваш да потиш веднага, отключваш. Но това е друга тема. Може някъде да му опровергаят някои хора доста сериозно за това. И отново всички хейтърски коментари долу. Нямаме търпение. Готов съм. Ще има доста. Сега стигнахме, може да си кажеш там... Айде, кажи го ти. Така, в всеки епизод имаме по 2 въпроса зададени от предходните гости към сегашните. Да, в случай нямаме 2, защото имаме 2 гости предния път, така че и вие ще имате възможност да фърлите 2 въпроса. Като един е... Те двата за вас ще бъдат доста такива, защото сте, нали? Но имахте ли... измерихте ли си калориите с дневен прием през последния месец, т.е. колко калории сте приели? Дали сте го направили? Това е едният въпрос. Да отговарям? Да. Доста отдавна не си ги мерим, защото се храним интуитивно. Общо взето ние се храним еднообразно. Така че аз знам днеска колко... Ако нещо включа, което е абсолютно тоест ти си знаеш наизуст колко калории си пила общо взето да. Тоест няма нужда да ги мериш в твоя случай. Да. При кето храненето не е кой знае колко разнообразно. Вие спазвате много така на еднотипен и стриктен режим и това води до това да знаете какво сте приели, но повечето хора не са ти за това го задаваха това. Но доста време съм ги мерила. Доста време съм ги мерила, докато да се науча. Вече да започне да ти подава правилните сигнали, защото много хора казват, аз слушам тялото. Но нали ти ако се храниш с нон-стоп захар и сладки неща и така нататък. Ти ако слушаш тялото, то нон-стоп иска да яде торта. Не го слушаме по този начин. Кой в момента посред лято ще яде нещо друго, освен диня, грозде, торта и така нататък. Сладолет. Ама аз съм гладен постоянно. Да, ти казваш, слушаш тялото си, но тялото ти не ти подава правилния сигнал, защото малко или много хормони и така нататък, те са повлияни от начина, по който се храниш и то си иска, този цикъл, висока кръвна захар, висок инсулин, ниска кръвна захар, после да я дигнеш, после пак инсулин, ти си въртиш в тук с тази диета със сигурност няма никакъв шанс да направиш инсулинова резистентност. Има и такива мнения, дори и доктори изказват мнения, че един вид все едно, ако не пия алкохол, ще стане алкохолик, защото черния медрод ще забрави как да работи. По същия начин панкреаса можело да забрави да прави инсулин, ако не ядеш захар. Твърди се това. Другото, което е нелепото, е кетоацидоза, че от кето може да стигнеш до кетоацидоза. Сега това беше при 7-8 години, като започнахме много съществена страх такъв беше. Хората вече не са говори чак толкова много, но кетоацидозата е състояние при неконтролиран диабет, който е инсулинозависим или алкохолизъм. Но нищо общо с кетохраненето.
но не мерим, защото просто вече достатъчно добре знаем, аз като се сложа чинията, мога да ти кажа, това са 1000, 1500, 2000 калории, толкова мазнини, толкова протеин, толкова въглехидрат. Така, в голяма степен това. И самото тяло вече ти дава правилния сигнал, т.е. аз знам кога да спра да ям от сланината, кога да спра да ям от месото, кога да спра да ям от нещо. Чувствам се добре, нали, физически също всичко е окей, така че идва един момент, в който вече може няма да седи нужда. без ракия, обаче не препоръчвате. Само слоника. Освен ако не си на морето. Ако няма, Ето може. ако няма ракия. Да. Втория въпрос е, тренирате ли с тежести? Да. Да, без Ние минахме тежести. през тия въпроси. Не, всъщност само някой комплекс. Тренира някои неща с повече, отколкото мъж с нейното тегло. Нали? Със Говорят и сигурност, тежест. Да. Машина, виждам. Да. Тренирам си. Не бих влезнал в батъл с тебе. Не се плаша от тежести в никакъв случай. Не съм макар че бях от жените, които се плашиха. Ще станат големи мускули, те не стават толкова лесно тия мускули. Да. Нали, говорим без разните там препарати. Добре, Да, и без въглехидрат със сигурност трудно ще ги Да, направиш. между другото, ако захраня сега с въглехидрат, аз ще съм с 4-5 кг отгоре и много то ще е на мускул. плътност. Да. Готова за Олимпия. Просто, Да, може би плътност. малко повече с кетозата, малко повече се хранят червените мускулни влакна, не толкова белите или? Не знам. Това не знам. Това е интересно, може би нещо, което бих попрочел сега след този разговор. Нали? Ако знаете, може да го напишете в коментарите, освен хейта си. Със сигурност, нали, кетохраненето пази повече, нали, т.е. по-оптимално се използва протеин, това е заради щитовидните хормони. Много хора, нали, започвайки кето, съвсем нормално е свободното Т3 да падне. И те казват, ето, хипо веднага от това кето и така нататък, това е съвсем нормален механизъм. Ако имаш хипо, аз имам, т.е. имах сега, съм в някаква ремисия вече от доста време, нали, това беше и причината на времето да почна кето. Хипо какво? Хипофункция на щитовидната жлеза, нали, имаме и функционални изменения там с ехограф и такова, нещата беха твърде зле, нали, TSH в небето, Т4 почти го няма, изписка ми хапчета, нали, до живот, както и да е, нали, постигнал съм, това е нелечимо, няма какво се лъжим. Нали, много хора сега, като влезеш в интернет, примерно потърсиш как се лекуваш, ще намерят там екстракт от това, от това, нали, ще се оправиш за 2-3 месеца, няма как да стане. Да, максимума, което можеш да очакваш е някаква ремисия. Аз съм в някаква ремисия вече дълги години, вижда се, нали, аз не взимам никакви препарати, нали, ще го да поддържам някаква ниска процент мазнини, може би, не знам колко съм, 12-13, нещо е такова. Така че има как. Въпросът е просто да бъдеш разумен. Нали, хората да тичат веднага, защото, нали, хипото влияе на свалянето на килограми на мазнини и така нататък. Веднага гледат, дай да орежем това, онова, нали, на калориен дефицит. Те не знаят какво са гоитрогени, нали, по какъв начин те са свързани с здравето на щитовидната жлеза. Хубаво е така да се образоват в началото, преди да почнат, нали, с глупостите. Аз, за съжаление, повечето групи такива от калориен дефицит в Фейсбук съм изгонен, защото се опитвам да помогна, но това противоречи на тяхната логика. И, нали, общо схващане е, че аз като съм мъж не мога да говоря за щитовидна жлеза, за щитовидни проблеми, защото в интерес на истината много жени, много малко жени, да не казвам, нали, голяма дума, нямат проблеми с щитовидната жлеза, вече не минат ли 40-те, почват някакви такива проблеми. И по-рано вече. Че и по-рано, нали, тя знае, понеже прави менюта, нали, там все пак искам да пада тази възрастова граница. И аз не мога да говоря за това, защото не съм жена, разбираш ли. Но аз съм имал този проблем още преди, нали, това ме накара да почна да търся начини, защото аз четях в Мускули и фитнес, че сутрин трябва да закуса обилно с въглехидрати и там конкретно, нали, няма казвам марката, защото сигурно не може, такива едни български вафли с фъстъчките, такива големи, те тогава беха големи, защото сега ги правят едни мънички, нали, защото някакси да дигнат цената, ама тогава си беха едни парцали такива. Или 6 или 8 пишеше, че трябва да изям сутринта, за да... Да. Представи си, аз с колко захар съм събудил сутрин. Това доведе до абсолютно закономерния резултат, като отил мен, нали, лошо ми е, зле ми е такова, нали, отидох на доктор, то тогава нямаше, това беше по времето, когато на диабет типа, нали, такъв неинсулиново зависимо се казваше старчески диабет. Никой не казваше, нали, тип 1, тип 2 и така нататък, то се викаше старчески диабет, защото евентуално, нали, като цял живот малко повече картофи и такова, то ще застигне чак на 60, на 70, не такива старчески диабет, не е опасен, там пиеш някакви хапчета до там.
го имат. Сега вече те се почва от 10 години. Аз си го докарах на 20 и няколко. На кръвната ми захар не беше много извън нормата, но беше. Инсулина ми беше в небето. Това си е учебников пример или инсулинова резистентност или тип 2. Тогава, нямаше тия знания. Самите лекари, не се бяха явно толкова сблъсквали да ти дадат някаква категорична диагноза. Там натоварване с глюкоза, всичко ми правиха. Единия вика има диабет, другия вика е резистентен, третия не знам какво. Аз накрая теглих една и изчезнах, защото не ми беше окей, да се карат един месец, какво ми е в крайна сметка. Открих с тогава проблемите с щитовидната жлеза, аз започнах да търся някакви начини, обаче какво да направя, спрях вафлите, почнах да ям пълнозърнести спагети и така нататък. Пак 2-3 години нищо не се повлия, кой знае какво, и се появи един пич там в един форум на времето. Преди 100 години той каза, знаете ли, че така мазни, такова Христо Горуто. Му викахме, оттам почнаха тия неща. Да, аз много неща съм гледал на времето. От него почнаха, там и другите. Където беше едно интервю, където хляб, колко години съм подушвал хляб. Няма да забравя това. Някъде назад беше по оттам произлязохме всичките, които в момента, дето се занимава по-така с това време още, вече разбиранията, вижданията са претърпели някакви промени във времето. Вече повече информация. Вече има много информация. Тогава нямаше информация. Аз тази книга, къде ти казвам на доктор Весна Прайс, не че пише нещо, кой знае какво по отношение на кето, на нисковъглехидратно хранене. Те тогава на ВД му казахме. Но много трудно беше, някакви стари руски книги, такива. Аз поне съм учил там руска такова училище. Там можех да чета, разбирам руски, такова, трудно беше. Много грешки, много такива. Ние пияхме, т.е. ядяхме сметана по една камара сметани, защото кой да ти каже, че трябва да ядеш сланина? Ние ядяхме сметана. Добре. Втори въпрос. Не, втори въпрос. Вие трябва да зададете по един въпрос на следващия гост или гости, без да знаете кой, коя или кои са. По един въпрос двамата. Мисля, че ще бъде най-готино да зададете. Да поговорят. Кой ще зададе първи? Ти? Не се сещам аз още. Чакай. Не, ти може да не са някакви много научни, не много задълбочени, но е хубаво да са в областта на спорта. Това е основно. И на храненето. Става, разбира се, да. Опитали ли кето хранене? Да, аз бих попитал. Бихте ли опитали кето хранене? Добре. Примерно. Този въпрос е един със сигурност. Да. То пак се повторим, ако може, два въпроса за кето, дали какво мислят за кето храненето, дали мислят, че е устойчиво, дали мислят, че е правилно, дали мислят, че би могло човек да бъде на кето и да бъде здрав. Да бъде начин на живот, не просто режим, който да спазваш за един месец. Добре. Благодаря. Приемам го като критика. Но не съм сигурен дали ще го направя, но със сигурност нещата, които казахте, са доста смислени. Ако човек може да се пречупи това да не яде нещата, които обича. В моя случай. Да, ние не сме тук да твърдим, че кетото е абсолютно единствената панацея, начин да бъдеш здрав. Такова, но един добър начин, да. Добър начин е, ние показваме какво може, какво не може. Оттам нататък може да бъдеш абсолютно здрав и да ядеш и картофи, ориз и хляб. Такова просто бъди разумен, бъди умерен, бъди мислещ. Защо преди аз съм 75-ти набор, помня като малък на море, на такива тумбаци, такива неща нямаше. Баща ми е имал корем, ама защото пиеше много бира и алкохол като цяло, имаше, но не беше някакъв такова. Но баща ми на възраст 40, например, с мен на гърба ми, човек, който не е спортувал толкова през живота си, той полъше целия басейн на дължина с мен на гърба си под вода. Защо според тебе е било това? Не се храня се, ти погледни сега. Значи, като вземеш едно нещо в магазина, първото какво ти прави впечатление? Висок протеин и 30 калории. И никой не се го обръща отзад да види, че... Колко въглехидрати има отстрани? Не, въглехидратите. Дори да не говорим за въглехидрати. Че освен 30 калории, има 30 съставки. Защо го едеш това, човек? Как да си здрав. Едно време, примерно, даже те сега има много такива излизат, не знам дали са съвсем верни, но дори в тия закусвални нарицателните сандвичи, където са, там картофите са пресни картофи, нарязани и изпържени в маса. Едно време са пържили в маса, дори тия,
където са бокочави сега. Хлебчето е просто вода, сол, мая, брашно, край. Сега иди му прочети това. Значи, месото, съм сложили аромат на месо, който е всъщност от ечемик ли беше или нещо такова. Ма той има и правило. Ако не можеш да го прочетеш гладко, не го яш. Много правилно. Значи искам да затворя цялата много тема. неща се крият и там, където човек не подозира. Значи, ние затова направихме това без натурален аромат. Тук има, нали, много повече не плод. много така съблазнител като вкусно, пък много приятно толява жаждата. Ако си пил неща с аромати, те вече рецепторът ти е толкова изгорен, че ти без изкуствения аромат, той не ти идва, нали, на мен това ми идва пък много аромат и ми е тежко. Но нещо, което малко хора знаят, когато се напише там натурален аромат, това не означава, че е натурален. Има една голяма борба. Той е синтетичен, направо да си го кажа. Значи натурален аромат може да бъде всъщност да изпълнява функцията на подсладител. Натуралният аромат в голяма част от нещата е с носител малтодекстрин, който малтодекстрин, ако захарта ти е с гликемичен индекс, от която се пазим 64, малтодекстрин почва от 120 там и върви нагоре. И то се слага примерно 5 грама на 100. Ти като жулнеш 5 грама само от тук захари, които са ужасна захар, това е директен токсин за черния дроб. Но в натурален аромат може да сложиш една камара неща, които някой човек не би искал да ги яде, така да го кажем. Нали, освен всичките други 30 неща там, където са, нали, изгъстител, мастител, не знам какво, където не мога да ги прочетеш, не можеш да ги произнесеш, скрити са зад някакви ета и така нататък, и за всички се знае, че са безвредни в някакви си дози. Но кой следи дозата? Някой следи ли ти? Ти, примерно, отвати една доза, още една, няма. Има ли орган, който да следи тия дози, колко се натрупват? Няма нито едно проучване, няма нито един орган, който да следи. Това си е на нас. Ако бъдеш умерен, независимо, че не си на кето, просто храни се по-базови неща, нали, дето вика такива whole foods, ще бъдеш окей, достатъчно добре. Значи, след като Иво ви заповяда да ядете кето, все пак нашите зрители и слушатели могат да намерят цялата информация, която ги интересува на Keto.bg. Да. Абсолютно. Вас могат да ви намерят и във Facebook, и в Instagram, освен от групите, които сте баннати. Да. Имаме Как се казват групите ви? Я да видим. Keto.bg е група за дискусия в Да, разбира се. В Instagram, Keto.bg, Да. предполагаме. Здравословна мазнина. Може да ги последвате. Макадамия спред. Да. Това с ни подаръчета, явно такива неща може също да намерите там, нали? Да, всичко, което можем да произведем за кето, защото ние имаме адски много рецепти. На мен не излизат в Инстаграм. Нямаме. Опитваме се, ние дълго време съществувахме без реклама. Това ни беше, нали, няма реклама, няма намаление. Обаче просто не може да съществуваш този свят по този начин и затова почнахме, за съжаление, нали. Искахме Що за съжаление? Искахме по различен начин да го развием, нали, не да... Да, защото ние имаме една от група от хора, които... Значи ние, примерно, ако погледнеш състава, повечето, нали, да не казвам всички такива кремчета и такива неща, те се правят с олио. Ама олиото не е окей, нали? Не само за киселя, много се говори за... Олиото не е ги. Много се говори за растителните олия в момента, нали? Но дали да кажем, че за кетото не е много окей. Обаче ние тук използваме ги. Ама за да използваш ги, ти, нали, себестойността ти е съвсем различна. Обаче, когато ти го видиш това в магазина, нали, заедно до друго, едното е примерно 5 лева, другото е 5 лева, не е 5 лева, ама за такова казвам. Малко повече. Да не се стресират хората. но ти, ако си над цената на другото, човека, който масово, нали, не разбира, той пише там без захар, значи това е без захар и това е без захар, между за най-ефтиното. Откъде накъде ще чета? Това е като зехтина. Ама той да чете не е всички зехтини като бърнеш, на всички зехтини като бърнеш една и съща храна. Изглежда за какво вземам този за 15 лева, като може да взема този за 8 на същата съсовка. Да, и не можеш да обясниш, нали, смисъл аз как да го обясня, защо, нали, това трябва да е по-скъпо. Ние дори в момента не ни е много кеф от тая цена, която поддържаме, но това е, няма как да се наместим там, нали, няма как да го продадем. Ама такива са условията, с това разполагаме, с това работим. Да. Който иска, може да си разгледа нещата, които те предлагат в Keto.bg, може да ми пишат за хранителни режими и не само. Да се зададат въпросите и
Кажете къде могат ви намерят другаде, ако ги интересуват, или това е основно място? На лостовете горе в Симеонов. Може да отидете. Често са там. Да правят на децата кросфит. Да, яко. комплексчета. Да ги измъчваме. Разбира се, вие може да ни последвате в Facebook и в Instagram на Next Level Fitness и Premium Fitness и Flies. Караиванов в Instagram, доктор.смак и в Instagram и разбира се, елата да тренирате с нас. Не знам дали Ангел тренира все още. Случва ми се. И мен много по-често много спред зад блока, отколкото в залата да тренирам. 6 часа. Да. Половина, да. В кой квартал? Не казвам. Аз може да ме намерите в Next Level Park Center и България Мол. Или, разбира се, може да ме намерите в някой друг зала по заместване. Знае ли са някой? Да. И може би във Варна скоро. Благодаря ви на всички и благодаря на нашите прекрасни гости, които много митове разобличиха. Дори и за мен някои неща бяха доста интересни, така че до нови срещи и чакаме вашите коментари за кой да поканим, какви въпроси да разнищиме и как да го дразня повече. Няма нужда. Чао. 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 Чао.